Пет стъпки към създаването на богатство. Не можете да създавате богатство, освен ако не знаете стъпките, свързани с създаването на богатство. Има нещо повече в създаването на богатство, отколкото просто да печелите повече пари. Създаването на богатство е процес, към който трябва да се придържате, за да бъде ефективно. Изграждането на стабилен приходен поток не е трудно. Ако можете да се придържате към процеса, обсъден в този пост. Въпреки това, трябва да бъдете дисциплинирани и готови за ангажимент, за да успеете. С стабилен източник на доходи не е нужно да се борите, за да осигурите нуждите си. В това видео силата на комбинирането ще бъде обсъдена заедно с други стъпки за създаване на богатство. Преди да продължите, не пропускайте да харесате, споделите и коментирате в раздела подолу. Законът за комбинирането е широко понятие и се върти около създаването на богатство. Ако искате да изградите дългосрочно богатство, трябва да знаете как да комбинирате парите, които имате в момента. Законът за комбинирането се отнася до сложната лихва, получена от печеливша инвестиция. Това е концепция, която много финансово успешни хора използват, за да изградят богатството си. Без допълнително забавене, Подолу са някои практически стъпки, които можете да следвате, за да изградите богатство. Определяне на финансови цели. Финансовата цел ще ви постави на правилния път към успеха. Както правите това за всяка друга голяма задача, трябва да планирате и финансовия си успех. Можете да постигнете целите си само когато знаете какво искате при ясни условия. Финансовите цели могат да бъдат краткосрочни или дългосрочни. Например, ако искате да изплатите ипотеката си или да спестите за пенсиониране, че попада в обхвата на дългосрочните финансови цели. Освен това трябва да разберете, че тези цели са предизвикателство за постигане. Трябва да им дадете време и усилия, за да постигнете успех. Ако искате да промените живота си, можете да го направите, но не забравяйте да имате път на карта, за да го постигнете. Създаване на бюджет Финансовата стабилност не може да бъде създадена без бюджет. Бюджетът ви пречи да харчите без план. Повечето хора не знаят стойността на проследяването на всичките си разходи. Ако имате нужда от солидна финансова основа, не плащайте за разход, освен ако не е необходимо. Бюджетът се различава и варира от един човек на друг. Това е така, защото нуждите на всеки са различни. Например, Вашият приятел може да има план за закупуване на къща, която може да бъде включена в бюджета им. За да се изгради финансова независимост, значението на бюджета не може да бъде преувеличено. Създаване на фонд за извънредни ситуации. Трябва да култивирате навика да отделяте определена сума пари месечно. Никой не е сигурен какво може да се случи в бъдеще. Например, загуба на работа или внезапна смърт на близък човек. Всички тези ситуации са неочаквани, но вие трябва да се погрижите за тях. С събрани пари ще ви бъде полезно да се справяте с извънредни ситуации, без да изпадате в дългове. Изграждането на фонд за спешни случаи е стратегия да спестите пари, вместо да харчите всичко, което печелите за един месец. Инвестирайте рано. Това е един от най-добрите начини за изграждане на богатство. Успешните хора знаят как да вложат парите си в работа. Това е така, защото те разбират, че има висока възвръщаемост на всяка печеливша инвестиция. Ако никога не сте инвестирали парите си в нещо, което си струва, пропускате много. Когато най-накрая сте готови да увеличите парите си, не пропускайте да инвестирате в отлична сделка. Фантастичната сделка ще ви позволи да се насладите на висока възвръщаемост. Премахване на дълга. Дългът може да бъде изтощителен и да възпрепятства напредъка. Ако вече сте задлъжнели, не пропускайте да се освободите от дълга, преди да е станало твърде късно. Не създавайте лоша кредитна история за себе си. Дългът е заплаха, така че е най-добре да го избегнете. Повечето хора са задлъжнели, защото нямат фонд за спешна помощ, за да се справят с неочаквани ситуации. Ако искате да сте финансово стабилни, най-добре е да работите без дългове. Да бъдеш в дълг ще те остави с по-малко пари, за да се грижиш за себе си. Моля, не купувайте неща, които не можете да си позволите. Тези навици обикновено водят хората до дълг. Бонус. Имате партньор за отчетност. Създаването на богатство е пътуване. Това изисква усилия и трябва непрекъснато да си напомняте защо сте започнали. Пътуването към финансов успех не е нещо, което трябва да предприемете сами. Нуждаете се от партньор, който има същата цел като вас. Да имаш партньор за отчетност е страхотно, защото ще осъзнаваш какво правиш от време на време. Партньор за отчетност е някой, който може да ви мотивира постоянно да останете на правилния път. Дори когато нещата станат предизвикателни. Важно е обаче да имате правилния партньор за отчетност, тъй като ще бъдете отговорни пред тях за дълго време. Всеки път, когато изглеждате объркани, можете да седнете с тях и да планирате нещата, и това прави успеха лесен. В заключение. Създаването на богатство включва инвестиране в много активи и балансиране на портфолиото ви. Никой не е сигурен за бъдещето, но това не е извинение. Все още трябва да имате стратегии за подобрение в живота ви. В допълнение, най-добре е, ако можете да започнете да планирате бъдещето си в ранния етап от живота си. Ранното планиране ще ви помогне да създадете дългосрочно богатство. Ако работите, това е шанс да си осигурите по-добро бъдеще, защото не можете да продължите да работите вечно. Всеки, несъмнено, ще достигне точка в която няма да може да работи усилено, за да печели пари. През този период многото инвестиции, които сте направили, ще дойдат на помощ. Ако се наслаждавате на това съдържание, не пропускайте да го харесате и споделите. В коментарите подолу можете да ни споделите как вие сте успели да създадете постоянен паричен поток за себе си. За повече съдържание не забравяйте да ни последвате и в другите ни социални медии. Също ще се радваме да споделите това видео и с близките си, за да могат и те да се насладят на полезната информация и съвети. Благодарим ви и до скоро, до нови срещи!